Здравейте, вие сте с Астрология и отвъд за още едно предаване за астрология и за Human Design. Днес ще поразгледаме структурата на една натална карта и на една Human Design карта. Какво представлява всъщност наталната карта и от какви елементи е устроена. Ще си говорим с Кирил Горанов по темата. Той ще ни разкаже сега малко за наталната карта. Здравей, Кирил, може ли да ни въведеш в структурата на астрологията? Здравей, Йоан. Значи в една натална карта, първо трябва да знаем какво представлява наталната карта. Тя е в превод натал означава рожденна карта, натална карта. И това е една снимка на така наречените транзити, които никога не спират. Да. Когато става въпрос за астрология, тя е основният инструмент, с който борави астролога, когато разглежда даден хороскоп. Всъщност хороскопа е техника, с която се разглежда наталната карта и на база на тази карта вече се прави прогностика. Но всъщност какво представлява наталната карта? Тя в западната астрология е много различна примерно от ведическата астрология, от индийската, ако мога така да кажа. Първо заради формата. В класическата ведическа астрология, че даже и в персийската, наталната карта е един правоъгълник или квадрат. И вече в различните школи в ведическата може да бъде по различен начин нарисуван този квадрат. Да. В западната астрология ние ползваме един кръг. Да. Този кръг реално е разделен на 12 равни зодиакални знака и тя съдържа 360 градуса като всеки един кръг. Да. Всеки един знак е 30 градуса. Да. Само че има едно много важно нещо в наталната карта. Това е така наречения асцендент. Това е началото на наталната карта. Какво представлява асцендента? Асцендента е източната точка, погледната от местото, където човек е роден, в дадения час и дадените минути. И всъщност на тази източна точка се проектира дадено съзвездие. Един от 12-те знака. Понеже имаме 24 часа в денонощието и 12 зодиакални съзвездия, около 2 часа един знак окупира дадения асцендент. Да. Което ще рече, че в едно денонощие имаме 360 варианта на една и съща натална карта. Така че е важно да се знае часа. Да. Оттам нататък имаме 12 разделения. Имаме северна и южна част на наталната карта. В северната част, която се намира долу, Да. в домовете от 1 до 6, всъщност това е невидимата част от хороскопа. Това е, което не е видимо на хоризонта. В южната част на хороскопа, където са домовете от 7 до 12 включително, е така наречената видима част на хороскопа или хоризонт. Та всъщност планетите се движат по посока на зодиакалните знаци, обратно от часовниковата стрелка. Това е скоростта, не скоростта. Това е посоката на движение на планетите, а самата натална карта се движи по часовниковата стрелка. И от тук можем вече да видим самото изграждане на наталната карта. Какво ни е нужно, за да направим една натална карта? В миналото астролозите са работили с така наречените ефемериди. Това са така наречените таблици. Имаме два вида ефемериди, таблични и графични. В миналото са работили по-скоро с графични ефемериди. В модерната астрология много се работи с таблични ефемериди. В превод какво значи ефемерид? Ефемеридите в превод означава буквално къде се намират планетите, на фона на кое зодиакално съзвездие, на кой градус, на кои минути, на кои секунди се намира дадена планета. Къде се намира и Слънцето и Луната също така. Като знаете дадено тяло къде се намира, то се нанася в наталната карта. По градус и знак. А в миналото как са изчислявали с точност всяка планета, на кой градус, на коя минута попада, кое съзвездие? Предимно астрономите и астролозите са работили заедно. Всъщност астрономията е наука, която произлиза от астрологията. Първоначално тя била инструментът, чрез който те са засичали скоростта на всяка една планета.
И в модерната астрология имаме корекции, които са намесени след 1800 година. Имаме така наречените корекции, които много, как да кажа, спомагат правилното развитие на астрологията и вече самите домови системи, които се ползват, понеже имаме домови системи, които са различни, имаме стари домови системи, които са разноудобни и модерни западни системи, които са неравнодобни. А какво представляват самите домови системи, да поговорим за това? Самите домови системи представляват мислено разделение на небесната сфера на 12 части, като южната и северната са огледални като широчина, но самото изместване на медиум цели се получава при по-модерните западни домови системи, каквато е и Плацидър. А те се базират на въртенето на Земята около нейната ос, нали така? Да, точно така. Всяка една домова система предлага различен набор от разделение на самите домове. Да. И по принцип в модерната западна астрология се ползват така наречените неравнодомни системи. Различните домови системи в астрологията дават различен поглед. И има много спорове в тези теми, сред астрологичните общества. Постоянно се спори за това, коя е правилната система. Да. Аз съм приел на базата на опита, че неравнодомните системи са по-точни, защото използват много по-точни съвременни калкулации Да. на географската широчина, дължина и така нататък. Затова е важно и часа на раждане да се знае. И къде си родени, в колко часа, защото ако не знаете часа, реално гледате по различна натална карта, което няма как да се прави и прогностика върху нея и като цяло се губи целия смисъл. Всъщност, как се работи? Като се ползват тези ефемериди, ще ги покажем ефемеридите как изглеждат. Като се ползват ефемеридите, ние виждаме всяка една планета в дадения ден, в даден час, на колко градуса и на колко минути даден знак е. Да. И да нанасяме. Като се нанесат тия планети, се гледат градусовите отстояния. И всъщност тези градусови отстояния са познати като аспекти. Или това е начинът, по който планетите си комуникират в една натална карта. Всъщност, построяването на наталната карта, рождената карта ни дава възможност ние да можем да я ползваме като основен източник на информация и да разглеждаме различни тематики в даден хороскоп. Примерно може да се разглежда в тематика здраве, може да се разглежда в тематика кариерно развитие, работен план, може да се разглежда в тематиката отношения, връзки с дадени хора, партньори и така нататък. В абсолютно всички направления може да се разглежда. В модерната западна астрология се работи с натална карта. Но в Human Design, освен тази натална карта, имаме и така наречената пренатална карта. Сега, искам ти да обясниш какво точно представлява пренаталната карта. Значи една пренатална карта има абсолютно същите измерения, за които ти спомена в наталната карта. Тя е абсолютно същата в това отношение. Разликата е тази, че когато работим с пренатална карта, ние гледаме 3 месеца преди раждането на човек. Според Human Design, 3 месеца преди раждането на човек, независимо дали е роден в 7 или в 8 или в 9 месец, се спуска душата. Всъщност това е точният момент, в който душата навлиза в тялото. Това е теорията на Human Design. Точно този момент Human Design го изчислява и се прави една втора натална карта, ние наричаме предрожденна. 3 месеца преди раждане, с точност е около 88 или 89 дни назад. Което какво значи? Че човек има както натална планета, натално слънце, да кажем, натална луна, така той има и пренатална луна, и пренатално слънце, и пренатална карта. Както човек има натална зодия, така той има и пренатална зодия. Ако един човек е овен в наталната си карта, ако върнем 3 месеца назад, той ще бъде Козирог. Връщаме 3 знака назад. Всеки от зрителите в момента може да си изчисли
пренаталната зодия или така наречената несъзнателна зодия. Аз ще поговоря какво представлява пренатала. Но идеята е да върнете 3 знака назад от вашата зодия. Ако човек е телец, той ще бъде пренатален водолей. Ако е близнаци, ще бъдат пренатални риби и така нататък. Вършите 3 знака назад. Сега, каква е теорията на Human Design? Теорията е, че тази пренатална карта описва нашия генетичен, така да кажем, нашето генетично наследство. Генетичният материал, който сме наследили от нашите рода, от нашите предци, от бабите, от дядовците ни, най-вече не само от майките, от бащата. То дори научно е доказано, че по-голяма част от нашите гени ги получаваме директно от бабите и дядовците ни. Тази пренатална карта описва всъщност тези генетически заложености в нас. Също тя описва нещата и качествата в нас, които са несъзнателни, които работят на несъзнателно ниво. Тоест това са нещата, които другите виждат в нас, но ние самите в себе си не можем да ги видим, не ги възприемаме по този начин. Много често човек, когато поглежда пренаталната си карта, той може да разпознае дадени качества едва когато в годините хората са му повтаряли и му казват: ти си много емоционален, или ти си еди какъв си. Той е свикнал да бъде определен по такъв начин и той е свикнал да възприема себе си по такъв начин. Но това е научено. По принцип човек няма съзнателен достъп до тази своя пренатална карта. В Human Design тя е отцветена в червено. Всички активации, които са в червено, са несъзнателни. Той дава един много добър поглед върху какво осъзнаваме в себе си и какво не осъзнаваме. От моите наблюдения, когато, например, съм се опитвал да позная зодията на човек, много често съм познавал пренаталната зодия. Пренаталните качества е това, което хората виждат първо в теб. Това, което излъчваш, твоето излъчване. Наталната карта е вече начинът, по който човек възприема себе си. Това е по-психологичната част на картата. Това, което работи с астрологията. Затова аз лично съм много фен и на астропсихологията, която изцяло работи с наталната карта като психологически портрет върху човек. И както виждаме в дизайна, наталната карта също се описва доста по-силно психологията на човека, докато пренаталната карта описва повече тялото на човек, излъчването му, генетическите му дадености, здравето дори. Така че тук може да се гледа и здравето. Значи можем да кажем, че всъщност наталната и пренаталната карта имат абсолютно еднакви компоненти. И двете имат Слънце, Луна, планети, и двете имат асцендент, имат знака вътре. Абсолютно. Имат абсолютно всички аспекти, които могат да ги имат. Абсолютно, да. И пак имаме разделение според домова система. Да. Така че те са две карти, които като се комбинират, също се получават Human Design. Абсолютно. Какво представляват тези, как да кажа, активации, за които говориш? Казва червени линии. Къде са червени линии? Къде се намират? Какво представляват черните линии? Защото знам, че има и черни линии. Да, т.е. когато отворите една Human Design карта, това, което ще видите, са 9 центъра. Нали, те са като фигурки, триъгълници, квадратчета и така нататък. Това са всъщност центровете. В тези центрове има цифрички. Тези цифрички идват от едно китайско учение и дзин. Те са 64 на брой. Това са хексаграмите, нали, в момента няма да навлизам в тях. Но тези хексаграми, те всъщност са свързани с зодиакалното колело. Да кажем, ако вие видите 35-та цифричка, 35-ти хексаграм, това е хексаграм, който е в знак Близнаци. И в Human Design вместо да видите знак Близнаци, вие ще видите 35-ти хексаграм. Това е просто езика на Human Design. Той е абсолютно същия като астрологията, просто работи с тези хексаграми, с тези цифри. Когато видите една цифричка да е отцветена в черно, това означава, че тя е от вашата натална карта, от момента, в който сте се родили. Това е активация във вашата карта, която е съзнателна. Вие имате съзнателен достъп до нея и я възприемате и по-лесно може да се свържете с нея. Когато видите една активация в червено, това е пренатална активация. Това е активация 3 месеца преди да сте се родили още.
Примерно, дай вариант с твоята карта. Примерно, Слънцето ти е наталното и пренаталното къде са. Да, моето Слънце се намира в 8 хексаграм в гърления център. Това е съзнателното натално Слънце. Да. Но моето пренатално Слънце, предрожденото Слънце, се намира в 55 хексаграм в емоционалния център. Всъщност, ето, моята несъзнателна част в мен е много по-емоционална. 55 хексаграм, нали, той е в емоционалния център. Но аз лично не се възприемам за толкова емоционален. Но другите могат да ме възприемат. Точно така. Всичките възприемаме, които те познават, като доста емоционален. Точно така, да. Ето това е. Тоест, дизайнът, нали, дава тази перспектива човек да види това, което не вижда. И става въпрос човек да приеме това, което е. Тоест, за мен е важно да приема тази част от себе си и да не я отричам. Аз никога не мога напълно да я възприема на 100%, но мога да приема, че е там. И да я имам доверие. Има хора, които, да кажем, мога да дам пример, имат дефинирана гърлена чакра, да кажем. Гърления им център е дефиниран. Но той е цяло дефиниран в червено. С червени линии, с червени портали. Тоест, какво значи това? Че човека има дар слово, но той не го осъзнава. Той има способността да привлича вниманието на хората и да бъде добър оратор, но той може да не го осъзнава и да се притеснява, когато говори пред хора и да се подценява това качество. И всъщност какво казва Human Design? Той казва, виж, ти това го имаш в себе си, довери му се, той е в теб. Тоест, когато говориш при публика, просто говори, не си мисли предварително какво ще кажеш, как ще го кажеш, защото при теб гърлената чакра работи несъзнателно. Тоест, трябва просто да се довериш на потока си, на дар словото си. То говори през теб, когато си на правилното място. Нали, това е идеята. Тоест, така в дизайна можем да видим кои аспекти в човек как работят. Дали работят съзнателно, дали работят несъзнателно. Има хора, които имат несъзнателен достъп до тяхната глава, до техния ментален център. Ако те стоят и мислят и анализират нещо в главата си, те няма да могат да достигнат до прозрения. Те трябва да го говорят на глас. Защото когато трябва да обяснят на някой друг, тогава им излизат прозренията през несъзнателните канали и тогава могат да чуят себе си. Това са техники, които дизайнът дава, за да може човек да отработи тези аспекти. За да може по-правилно, реално да се работи с наличния потенциал, ако можем така го кажем в астрологията. По същия начин през една натална карта може да видим през различните аспекти, които планетите сключват, по какъв начин се изразява всяка една черта в характера на човек. Аз обичам да казвам, че астрологията, погледната през призмата на психологията, е един много лесен начин, по който чрез едни данни, които човека дава, данни, рождени данни естествено, може да се направи математически модел на неговата психика и да бъде разгадан. По същия начин в Human Design имаме допълнителен модел на тялото, защото колкото разбирам, пренаталната карта говори много за самото тяло, за носителят на духа. Материалният носител на духа, това е тяло. Духът сам по себе си се описва като потенциал и това всъщност е наталната карта. Та всъщност тази тема я отваряме не случайно, защото ще направим цяла серия за връзките в Human Design и астрология, откъде, как могат да се гледат. Всъщност, какъв е начинът, по който може човек да се състави пренатална карта, защото повечето астрологични софтуери нямат тази опция. Да, ние можем да направим в следващия път и видеа, да обясним също и архетипите, да кажем коя зодия, какво е пренатално. Нали? Сега как се изчислява? Изчислява се от позицията на Слънцето, т.е. човек гледа позицията на Слънцето си в наталната карта. Да кажем, човек има Слънце в 15 градус на Рак. Нали, примерно. Каква е идеята? Идеята е, за да се изчисли тази предрождена карта, е да се изчислят 88 градуса на Слънцето назад. Които се равняват на дни. Или това могат да бъдат 88 или 89 дни. Тоест не винаги може да е. Часа на раждане. Зависи от часа на раждане, да. И това е начинът всъщност. И когато се върне Слънцето 88 дни назад, ние тогава, точно в този момент, наблюдаваме какви са били планетите в този момент. Отново се ползват ефемериди, отново се ползват
нали, домови системи и така нататък и се състава такава карта. Тук може да се видят много добре и генетично какво човек е наследил от майката и от бащата. Тоест това пренатално слънце, Human Design, говори за директно наследство от бащата. Пренаталната има. По-скоро пренаталната земя говори за пренатално наследство от майката. А пренаталната луна за какво ще ги бъде? Луната е по-скоро начинът, по който ние възприемаме майката и тя там има по-различна функция. И тя се отнася за връзките ни. Да. Добре. Така че това е от нас за сега. Ще продължим в следващото видео, за да разгърнем още повече тази тема и с двете слънца, за да можем да обясним всъщност психологически каква е взаимовръзката на всяка една зоря с нейната пренатална зоря. Така че stay tuned, нали, очаквайте и споделете, ако ви е харесало, и напишете в коментарите интересни теми, които също бихте искали да разгледаме. До следващия видео. Благодарим!